Традицията повелява. Снежанка се появява за нова изненада. В магията се потопи и хайде таз година на вратата турбичка с пари вържи. Като излизаш, си вземи, навръщане я пълни, тъй домът ти изобилен ще е до година. А сега шепи отвори и мислено в тях сложи усмивки, радост, много вяра и мечти, работа за здравето пусни, благословия за всички направи и хайде усети сърцето си с любов. Бързо всичко нагоре хвърли и нека се сипе върху теб през цялата година, до година. До новата година!